И сега към другите теми в емисията ни. Как само за 10 секунди могат да откраднат автомобила ви? Нова телевизия тръгна по следите на автомафията. Ще ви покажем ексклузивни кадри как нагли крадци задигат автомобили в центъра на София. Диляна Гайтанджиева работи по темата. Диляна, какво откри проверката ти? Увеличават ли се кражбите на коли през зимните месеци и покрай празниците? Статистиката на МВР сочи, че през зимните месеци, както и през празничните дни, автокражбите се увеличават. Причината е, че хората са много по-малко бдителни. Те оставят колите си с включени двигатели, докато ги чистят от снега или докато спират, за да си купят кафе или вестници. Затова от МВР предупреждават: не оставяйте колите си с включени двигатели, тъй като нито един застраховател не покрива щетата, когато кражбата е станала вследствие на немарливост от страна на шофьора. Диляна, ти се срещна с един от известните автокраци, който работи в Испания. Защо българите се славят като едни от най-опитните автокраци в Европа? Българските автокраци наистина са си извоювали славата на едни от най-добрите професионалисти сред своите колеги в Европа. Те успяват да отключат и да запалят една кола само за 10 секунди. Предлагам ви да видите ексклузивни кадри как се случва това от видеоматериал, който подготвихме. Този запис е от охранителна камера в центъра на София. Трима автокраци набелязват затрупан в снега луксозен джип. Единият трябва да отвори вратата, а другият да запали двигателя. Третият следи за неочаквани препятствия, като този букупчийски камион. Той не спира автокраците и само за 10 секунди джипът вече е приведен в движение. Ако мислите, че това не може да се случи на вашия автомобил, грешите. 20 секунди са достатъчни на тези автокраци да задигнат и тази лимузина от платен паркинг в столицата. Единият от крадците влиза през страничното стъкло и тъй като не успява да запали двигателя, на помощ идва друг джип, който избутва лимузината и двете коли потеглят броня в броня на обезпокоявани по улиците на София. Този автокрадец твърди, че българите имат славата на най-добрите крадци на коли в Европа. В Испания, Пекъм, когато играеше в Реал Мадрид, двете му хищници бяха откраднати от българи. Вътре му бяха снимките, вътре му бяха на Виктория снимките, даже много мои приятели там ги подписваха, гледаха и се смееха и се пазиха, че Бекъм пак е задрото, няма остана без кола. Говори се, но не е доказано, че двете БМВ-та бронирани на Бекъм са взети от българи, български групи. Дали би казал, че едното е намерено в Македония, другото, за съжаление, не е намерено. От МВР отчитат десетки операции съвместно с чужди служби, при които са арестувани някои от най-опасните групи с българско участие. Крадците работили с така наречените български патенти. Един от интересните патенти беше с монтирането на GPS, луксозни автомобили, които се продават на групи, занимаващи се с трафик на наркотици. Продават им се тези автомобили, остава се втори ключ, монтира се GPS и след като автомобила, така бъде образно казано, зареден с дрогата, следи се и на безлюдно място се отнема заедно с дрогата. Изобретателните ни сънародници измислили дръкловък начин да примамват богати чужденци и необезпокоявано да крадат автомобилите им. Организирали така наречените партита за секс в Испания и Франция. По време на партито взимат се ключовете, скрадат автомобилите на гостите с ключовете. Как да предпазите автомобила си от кражба и защо коли за 100 000 лева се продават на символични суми в интернет, гледайте утре в Календар. Диляна, в аванс какво да очакваме утре от разследването ти? Утре ще ви покажем кои са най-новите схеми за лизингови измами и най-важното, ще ви дадем съвети как да се предпазите от тях и как да не станете жертва на измама вие и автомобила ви. Диляна Гайтанджиева, благодарим ти. Останете с нас, Календар продължава с още теми от 27 декември.